Нестле. Добра храна, добър живот. Здравейте! Маги представя солен кекс, шунка, сирене и краставички, а аз съм Сандра и ще го приготвя за вас. За целта най-напред се разбиват яйцата, като е важно те да бъдат на стайна температура, за да е по-пухкав кексът. Добавя се и едно купче зеленчуков бульон Маги, който да вкуси кекса. Яйцата и киселото мляко се смесват, разбъркват и към тях се добавя брашното. Отправя се с черен пипер и се добавят натрошеното сирене и нарязаните на малки купчета шунка и кисели краставички. Разбърква се. Полученото тесто се изсипва в намазнена тава и се пече на фурна при 180 градуса до готовност или за около 40 минути. Важно е кексът да се постави в предварително загрята фурна, за да бухне. Разрязва се едва след като е добре охладен.